Ja, maar start. Хорошо, опускаш. Лекът, че когато не паднеш трети път. Не съм падал скоро, между другото. Сега е трети път, съм окей. Айде. Готова ли си? Да. Къде ще го пускаш? Ето го, аз идвам към теб да му увеличиш главичката. Ааа. Да. Ама аз искам и тебе да те фана, аз затова съм далеч. Да. Айде. Бежи дей. Айде, че видиш на...